толкова издънки и проблеми е създал. Да, бе, във преди всеки с матч. Ферион, с Септември, с Витича 13, с... Георги, определено трябва да работите с десния. Не го използва въобще. На тренировки го използва. На тренировки го използва. И вкарва голове с десен крак и като дойде време за матча, самочувствие какво ли? Абе самочувствие на много липса. Не, самочувствие за това да ритне с десния крак. Повече ми се струва. Ето, по-скоро увереност да рите с десния крак. Гледай сега, много напрежение се вкарва. Разбираш, и който е ритал, знае. Аз ги разбирам. Разбираш, но това трябва да се работи върху това нещо. Това не може изведнъж да... Някои футболисти и над 30 години имат напрежение в важни мачове. Разбираш? Така че... То Марсел го гледа. Той си има само един ляв крак, обаче пък... Все едно, че отигра с десния някой път. Човек това дуспа боцна Марсел. Абе всичките дуспи бяха хубави изключения. Бяха много, бе. Само е то, къде би силно то глупак. Как е би с бати силата и в града. Така и он, ако си беше вкарал дуспата, нямаше да се развия така начин. Мене ме ед за Роналдо, защото беше толкова слаб. И виж, вкара последната, такова е край вече. Нещата са за в негова полза пак за пореден път. Добре, айде да правим. Обърния. Бра! Нищо. Айде, добре. Айде го правим. Айде го! Айде го! Да отиваме удара. Данчо. Айде! Бой! Браво! Е така трябва да почват и 2-5-та. Добре, почнаха те. Трябва, Ще почнат да са на 9. до година. Да, но. Не така почнаха. Мен на девятката ме притеснява защитата. Сега ще трябва да ги спукам някой тичен, защото иначе ще издъхнат. Само това Слави за ляв бек тук на този терен. Аз стане изобщо. Браво! Шут! Това беше хубаво. Спокойствие. Ще излезем и никой мотиватор. Първата минута нападение е както вчера те излязаха в Академик. От първите 30 секунди с 4 човека излязаха нападатели. Да. Вчера пак имаше няколко ситуации, където казвам, че се хващаме бековете. Хващаме човек, който е в центъра, трима наши. Вече виждаме, че са притеснени, че няма как да изнесат тази топка. Вместо да натиснем още малко да сме агресивни, ние си ги оставяме да се изнесат.
Добре. Ей! Добре. Добре. Засада. Това последния или предпоследния матч? Последен. Само ние имаме още един матч. И всички свършиха. Какво след днес Това е говорим? последен на тех, на тона. А добре, а ние? Ние и следващата седмица. Само ще ми се обръща. А защо така е тесен? Защото те са по-малко отбори. Браво! Браво! Добре. Скиеш, паса върви. А и движението го има. Движение има. Аз за да върви, после трябва да има и движението. Малко като защитник е от играта. Това ще дойдеш, ще дойдеш. Стига. Нещо закуската днеска не е била питателна. Миналата година на Север Кизъл ще правиш там. 3 сутринта да видиш патешко ходене по стълбите. Не, те ако ще дънат, трябва да ги имате нещо. Да, какво става? Браво. Браво. Добре. Айде сега! О, засада. Разманов миналата седмица Баяна се струва. Честно така. Скочни сме, баци. На ръст или на игра? Ало. Не, просто и повече сме спили. Да. Добро утро. Може. Да. Браво, да. Ех, новината. Ако искаш и всичките там. Браво, бе! Как мината на топки да не повърваш? Тук мисля, че много повече пасове ще вървят на Сашко и Георги много повече ще се стига. Да, девек ще е различно човек, аз съм бъден. А друго си е, както кажеш някой име, както Пламен Николов вчера на телевизията на своя.
Майката как вика. О, значи професионално вика се работи. Не, опитваме. Защото Браво, взеха си, браво. Evo. Аз. Много се чули. Гледа толкова малък глед. Да. Ужас. А ти кръста вече. Ама не, много са пороснали на ръст всичките. Абе ти добре ли? Значи аз имаме бати на битото, какво на мене ще ми говориш? Не е верно. Погледни, десетката пораснали, стилият пораснал, даже не малко пораснал. Замяна комбинезоната видяте. Погледни, какви са станали. Бека толкова доминация. За една седмица. Айде, спрете го да. Кой може? Се блъска. Всеки прави това, което има. А как ме оценява един Дженаро Гатузо? Росен е добър, затова той не идва на тренировки. А то вчера, да, сега всеки си замисля, то вчера не беше друг. Той по принцип... Аз изобщо не му се бях обаждал за матч, да иде. Той ми вика от колко е матч, аз му написах час. Майка му ми звъни, а вика ще видя дали ще има кой да го докара, ама ако няма кой... Имаше. Бе, добре си си седите. Но последните 5-6 мача, които ги гледаме и тук и в това, добре си разседите. Единствено оня бредатия Педерунгелс разваляше работата. Бързо! Добре, бърка. Тук трябва да вкарваме втори, после трети, че иначе няма да е добре. А те на кое място бе ти гледа ли? Мисли се? Да. Назад. А? Назад с класирането. Ма той тук е много завързан. Ние ако този матч не го вземе, се смъкваме на 8-9 място. Ако бием си... Ако не са ли напред?
На кое место са сега? Бистрица или София Спорт? Не, да, София Спорт. На четвърто. И какво, ако не такова, ще паднем надолу? А ако не биеме, То няма как да става. Ники вика, че на 8 място се смъкват. Директно. Верно. Толкова е завързан. Еми, Явно първата седмица са завързани само. това е удар. Това не е удар. Това беше издалеч. Едно е да искаш, едно да можеш, трето е да го направиш, как се казва. Четвърто и пето е да ти се получи. Да. Това Росен централен защитник. Между другото, Воло вика, Иван ми е най-добрият централен защитник, ама Росен на мен много повече ми харесва. Гони, объркаха я! Ето двамата малко. И аз какво да направя? Не може. Абе, ти продължаваш да разсъждаваш. Казах какво да направиш. И това, че миналата седмица Росен не е имал тренировки изобщо. А що не идва? Няма колко кара. Абе, то си за тях, то ще влезне и с 26-та в първенство и ще играят другите. Аз това се питам да обясня на майка му. Намери някакъв начин. Ама и тя не май става. имаше няколко деца, но и при нея тежко положение. Не, А? не, просто има някакъв ресторант, където го държи. Той Росен, нали, е без баща и... Гони! Да. Абсолютно сме си паникьосали. Съдята! Ами два пъти го бута в гърба. Назад! Не го пусти, Криси. Бори се на първите места. Лески, Раковски... Не знам другите кои бяха. Мариан.
Що връзката на всички които се разбират? Хайде, Мариан, гледай Мариан. Потъча. Браво. Шорото ще се задържат, реши измеса. Защо никой не го спря? Сега не изпускайте, продължавайте. Беше хубаво, защо никой не го издържа? Да, Жорото ще остана на вратата. Може да пресече 10 години дълго. Бий, бе! Бий оттам, бе! Тръгвай по тъча. Бий! Хайде, Яни, размърдай се малко. Тръгвай. Айде, ей, не мина. Айде сега. Извади му я. Върни му, натък. Шут! Браво! Не, бе, стига, бе. Няма цели как трябва. Такъв удар, бе. Айде! Стягайте се. Не свърши ли първата програма? Не. А чакай, смяна ли Има първата? 8 минути. Хвани го. Дръжте. После къв сън ще му ударя. Не, преди малко се върни с пиеса. Айде, бе. Айде, да ритния, бе, да. Айде, Русина. Бий! То може да си влезе навътре. Добре. Защо? Може да си влезе навътре. Не мисля. Дай сега. Еги. Браво, бе. Ето къде тези замъквания с кики, как ме плашат. Вчера като си спомня Алекс Маринов, такъв шут ми даде в тъпка. А той е Севделин. Сега да рипна топката, тя топката вече замина, не знам къде си, през краката го рипната. И то нашия много лошо резултат вчера. Алекс Маринов, да. Да, той Алекс Маринов и Севделин един път, ама Севделин по-лекичко. Слушай, да. Защото са... Пренавиват се. Това нещо трябва много да пазят. Това е най-важното нещо. По-важно от мача да се пази здраве. По-важно, ама... Как остава да тупне брача, вместо да дихне тъпката. На той е на девятката, изобщо не трябва да получава топката да тръгва с нея. Това гледам се беше бързо и яко момче. Тръгвай! Браво, Влади. Добре. Айде, паса. Добре. Браво. Шут! Нямаше битва за сала, нямаше. И аз мисля, че нямаше да се. Битва за сала. Имаше, но няма такива. Мисля, че нямаше да се.
Не, на Стиви май нямаше, на този, на Данчо май имаше. Да, свои повторенци. Ама... Айде, Жорж Пампилу. Това е друго. Айде. Се научи да играят с глава, май. Биемо. Това не е избежно. Не се пази, Емо. Сам тръгва. Айде, Емо, влизай. Айде, бе! Беше го трето. Браво. Айде! Браво! Браво! Това е удар. Това е вратарски гол. И вратарски, ама, защото е удар. Силен удар беше. Ако се тя не вечните, няма да е Целият как трябва. Той Ники ги прави такива, защото като е силен удар се боксира, а не се взема с дланите. Първо, че може да ти щупи китката. То боксирането по принцип е по-трудно. Айде, така. Паса. Като е трудно, ама свикнат ли му е голямо предимство. Ма какво се гъзи, аз не... Той чака да го сблъскам, за да се остане сам с теб. Вратар ще ти подари бати гол. Ти си бил с едно дело. Лето нот. Кой го пази това? Тръгва по крило. Емо, влизай в него, бе! Емо, влизай в него, не връщай назад. Браво! Браво, дай. Няма, добре беше. А по-лекичката беше. Така както го направи това момче, Иван не го прави. Да излезе за първа топката и да вземе. Винаги ги изчака сега. Тръгне и спре. На сигурно игра. Тръгне до стук. И чака да се овладее. Поне отиди да не се обръща. Това откакто се обърне, ходи после го гони. На двамата си изпрата. Пак е човек. Дай, бутай навътре. Бутай още. Айде, бъди. На Сашка ме направи това впечатление на 4-5 ситуации, където трябва да застане тяло в тяло да се бори. И така, така. Знаете, сега се скръка. И в понеделник ще го хвана и него. В понеделник само тънкости. Ще им пуснат цяла тренировка игра. Пас. Също става така.
Добре, че не го шибна в лицето, че... Дали ще има боли? Това ще да ти много снимам с камерата. Той Пламен, ако подивее като Дани Боримиров, като поводее. Какво? Пламен като поводее, като Дани Боримиров, като поводее. Този вратар да се няма в правото. Паса! Трябва няма да свири този край. Гони го! Сега паса. Засада. 32-3 минута вече.